Аз вече не знам какво да кажа. Хора, в момента сме на водното. Здравейте, по-разни на телефона на Сяна и приличам на мъж. Беше по-сладка като мечка. Кажеш някога е изберал гебри салва. И ще шмиркнайпен. Почва с Мадина Лайна. Боряна много се просто. Това ще е майки. Нали спомните за новия отбор, с който говорих? Да. Подадох се молбата. И? Ами приехаме. Да, това е яко, много се радваме. Сега ще ме си отбор и има много възможности за развитие, нови хора, запознанства и ще е супер яко. Ама тук ли ти е пак отбора или друг град нещо? Ами това е проблема, че в Германия. Германия? Ехе, това е доста далеч. Какво ще правиш в Германия? Ами... искам да се развивам, а не да остана тук. А ние? Ами няма ви. Какво после? Нямам намерение да губим контакт или нещо такова. Ти си намираш нови приятели, ние оставаме тук. Нишката се къса. Ами ще гледаме да не се къса, трябват усилия за това. Ти какви усилия полагаш? Ами ще ги полагаме. Стига! Моквайте! Ама сега говори и не мога да разбера какво почва да говориш за вас. Супер егоистични сте! Ще положа усилия. И защо започваш да говориш за вас? Не може да се радвате, не знам. Аз се радвам! Ние губим връзка, повече няма нас. Да, няма да е... И ти явно не виждаш това, което е много егоистично от твоя страна. Аз съм егоистична.
ти си казала, аз съм егоистична. Ами ти, какво очакваш, че седиш тук цяла... This is personal. Давай ти. Аз да казвам ли нещо? Ти бъди някой ще да кажа, трябва да вие, разказваш. нали, Или пък кажи, не мухвай ти, как можеш да заминаваш, бе? Кой ти си? Мухвай, добре. Добре, да. И ти мислиш, тук оставаш ли? Аз не знам още между другото. Тихо. Как ще заминаваш в Германия? Я мокри! И вие мислите, добре да оставате какво? Аз се чудя още между другото. А какво сменяш темата сега? Това си е наше решение дали ще оставаме или не. Yes, 8. Точно както това е мое решение дали ще остана или не и за това решавам да не оставам. Аре, давай! Кучки такива! Здравейте хора, какво правите? Опа. Тук наляво надясно с тези тъпи тоси речи, че са... Оф, чакай, обърках се, видео време! 7, Пиеше нещо. И вместо да пия пикнята, се реших да отида до магазина. Гащи, смисъл, аз нося гащи, хора, аз нося берло. Да, 3 и...
как се чу. Аре, бе! Чакай, че сте ми в цикал, бе, брат! Аз съм дневен срив. Стой, че... Добре.